Здравейте, YouTube, тук сме аз, Павлица Зек и Торпин. И Торпин, братовчет ми, Светли 135. Днес ще ви покажем епизода, който аз ще кача в YouTube, а той в V-Box. Сега ще си правим къща под земята. Ето, виждате, ние си бяхме направили друга къща, имахме много яка къща, обаче изгрифваха, беше пак под земята. Нали, оцелявах с някакъв, не му помня името, и той пък идиота взе, че запълни вътре всичко с каблстоун и умирах и така. Имаме 20 диаманта, намерих в мината. Служи крафтинг. Крафтинг. Имам 7. 7 крафтинга. Сложи няколко. Чакай бе, аз още не съм я разширил хубаво. Още поне още 2 реда поне. Аз сега ще я дигна, бе. И всичко страни ще запълним стекла с дърво. Аз ще сложим честовете. Окей. И така. И в този сервер, ако седиш 15 минути, ако седиш 15, половин час в сервера, ти дава 15 лева, а ако пък забрави си мисълта, ако не помня Ако за рудите, нали? Да, за половин стак руди изкопаеш ли, ти дава 75 лева, един диамант е 100 лева и така. Направихме 2 фейл епизода и малко се отчаяхме. И така. Сега ще сложа 4 печки. Ще качвам епизоди на много игри. Аз ще качвам на FIFA, на PES 2013. И на CS, аз и той ще играем. На Кънтър ще видите как ще имажим. Ние имаме един клан, в него сме около 20 човека. Преди малко дойдеха още много нови. Двама. И ще показваме войни. Не, двама Светли, ти като излезна и още няколко дойдеха в клана. Супер. Чакай бе, мене ми се припомня. Моля си направим дъмасет, имаме стаки 3 айрон. Къв дъмасет, бе, не пипай диамантите. Айрон сет. Добре бе, айрон сет си направим, ама не пипай диамантите, като съберем един стак, те ще ги ползваме. Ако съберем. Тези 20 диаманта Светли ги направи за не помня колко време, но беше мега малко. За един ден ги събрах. За един ден събра 20 диаманта. Абе човек, за какво си направи така бе? Дали трябва да разделим честовете? Един ще е за бокуци, другия за ценности. Що си ги сложим на едно място? Мързайше ме. Сега ти правим табелки. Аре, това ли че е само да слагам дърво? Имаш ли още честове? Има още един. Аз ще направя за... Има малко... Защо не го дигнем тавана с едно нагоре? Аз това ще направя, ама... Слагам дървото слагам в честа. И ти направи отстрани стените, аз ще си направя инструменти. Имам още 4 такива, тук така. Къде друга да поставя? Си направя инструменти и ще почна мината. 2 айрон кирки и 1 айрон меч. Добре бе. Ама и човек. Ние всъщност имахме... Аз си сетних хом. Че ще загуби. Ние имахме минал хом, не знам дали казах и ми го изгрифваха. Чакай бе, лопата забравих да направя. Колко айрон остава? 34. Какво? ОМГ, половин стак си схабих. Искаш да ходим в мината, си вземем още малко айрон. Да, ама сега ще почвам, обаче ми дай торчове. Не бе, ще ходим в някаква пещера, бе. Къде ще намериме? Ето ти малко торчове. Чакай бе, вижда тебе. Ето всички торчове, дето имам. Съседето ги метни. Абе, някой взел ли е кола? ОМГ, забравяхме да вземем кола от печките. Във всяка печка имаше по един стак кол. ОМГ. Защо бе, какви сме идиоти просто? Намерих кол. Супер. Аз ще ида да намеря миналата къща. Ето го замъка, бе. Ще потърся миналата къща. За сега имам 5, 6, 7, 8, 9, доста кол има. Супер, да, този замък. Аз мисля, че някой друг. И в този... Така, аз нямам храна вече. Ме зарежи, ще го дум.
Имам 17 кул в мен. Добре бе, Ама гъмайче не беше този. Да, той е. Само че забравих на да тръгна. Какво стара бе, тук са... Нещо бавно ми се дженерейтва и не мога да сета къде съм. На брачет ми много лаги. Не, лаги е бавно дженерейтва. Ама достане... Намерих спаунер с често долу. Ама не го намерих, а го видях. Обирай всичко. Чакай, аз ако направих там Гъта бе, какво така ми се дженерейтва? Бати бъгнатия сервер, човек. Аз не мога да сета къде съм са. Мисля да спирам клипа, после ще го почна от начало. Айен. И това ще бъде от нас в другия епизод.